Млади хора те гледат, защо не правиш нещо смислено. Знаеш ко? Като ме гледат млади хора, те къде бяха тия млади хора 5 години с мен, като аз се оправях с живота и резултатите от 2021. Къде бяха тия млади хора, когато аз бях сам и преследван 2 месеца на пресечен терен? Къде бяха тия млади хора, когато аз бях вързан и граф Монте Кристо в психото? Къде бяха младите хора, като в епикризата ми се написа, че аз съм си фантазирал, че София Уест са ме преследвали 2 месеца в столицата и че аз съм лут и това е било параноя, а цялата държава го видя? Къде бяха тия млади хора? Кажи ми ти. Аз съм длъжен на някой. Къде бяха младите хора, когато аз се оправих с батаците в живота и никой не ме пита: маняк, ти сега какво ще правиш, бе, брат? Как се оправиш, бе, брат? Ти си на минус, брат, ти си приключен, брат. Кажи, къде бяха младите хора? Не бяха при мен и не са ми дали пари. И Саймън Джи се оправя сам, always. God damn it, boy. Така че лапай ми хуя педал. Разбираш ли? Имаш си телефон, имаш пръсти, махай му от дисплея и си би майката, разбираш ли? Мен не ме интересуваш ти, който и да си, ко си правил, с кой си бил, къв си ти, ко ще правиш, интересува ма само аз, моите хора, моето семейство, моите криминални братя и моите приятели, които са останали брат за брата. Те ме интересуват, те са важни, те са фактор в моя живот. Ти, който и да си, с шибения ти коментар, боли ма хуя за теб, както теб за мен. Искаш да ме видиш как умирам на лайф, искаш да ме видиш как съм арестуван на лайф, искаш да ме видиш как ме изсипват на лайф. Да го духаш педал. Разбираш ли? Аз се чувствам с шука на Тор, а ти ще гледаш как това се случва. Ще гледаш, ще плачеш на скапания дисплей и ще знаеш, че ти си един шибан страхлив гей. Нищо не мога да направиш по въпроса. Нямаш сърцето, силата и властта да го извършиш. Ти си една шматка, която му пише само и коментари. Това си ти. Гадно е, знам. Сигурно е гадно да се родиш жена с заешко сърце, педал и гей. Цял живот да гледаш скрит, нищо да не извършиш този скапан живот и да си броиш стотинките. Сигурно е гадно. Аз не съм виновен, не съм аз твой производител. Ти си просто зрител. Разбираш ли? Това е педал. Това е. Разбери го, запомни го, това е. Ти си просто един обикновен рок на матрицата. You slave, motherfucker. Всеки божи ден ще ставаш и ще правиш едно и също нещо, дори в затвора може да имаш различен ден. Но ти ще бъдеш управлян през WhatsApp и ще работиш като шибан кон, товарен кон, докато умреш, педал. Нищо няма да разбереш от този живот, освен от сутрин до 6 вечер това и ще се бъркаш газа. Няма да имаш пари да си позволиш нищо и да дадеш нищо на никой, няма да си фактор за никой и ще си умреш като шматка. Това си ти. Запомни го, това е гаден факт. И най-лошото, което е мен, това ме доставя удоволствие. Казвам ти го да го знаеш. Няма да те блокирам, просто искам да ме мразиш. You can hate me now. This is my motivation. Yeah. Дори под домашен арест. Дори в затвора. Аз съм си аз. Ти си един педал. Теб един сак с пари да ти дам и да те изпратя на някой остров, когато си прост, тъп и шматка, дори с сака с пари пак няма да се почувстваш гейста, защото си просто педал. Нямаш стил, не знаеш какво да правиш този кеш и си просто осрана жена. Това си ти. С това вече като е изказано, то важи за много други хора, спри да ме занимаваш с глупости. Ако искаш нещо да направиш, купи си един райфъл с оптика, отиди някъде на един си апартамент отгоре на тавана и ми пръсни шибания мозък на лайв да си оставя мензиса на новата ми скъпа боя бял мат флюгер педал. Това е. А ако не можеш да го извършиш, намери някой маняк да ти го набута отзад и да те свърши. Това е.